той камера изкара. Хеви метал, пичове! Металика. Ама всичко, Габи и звука се записват със също. Нека ти се записва. То Продиджи ни дойдоха, ви дойдохте, бе. О, Продиджи, неделя 13, на здраве за оператора. Да коментирах и бат Сашко. На здраво. Кака Соня се е скрила? Соня, аз се покажи на... Имаш ли ги ефекти? Всичко има, бе. Направи го Елян, събери му само без това и може да го рисува. Какво да направя? Имаш ли това как се разделя? Първата песен в началото да стане соло. Не, в момента нищо не мога да направя, защото не ги знам повечето ефекти. Да, бе, не се обръщам изобщо към тебе. Има си момент. Има един ефект, който човек се разделя на две. Не го знам. Това на баща ми камерата, аз не я знам. Пробвай го да е. Аз не знам подробности. Що ми си миш маритонките? си пръсти. Това е само за фокуса, за разстоянието. Няма. Тя да е други копчета. Няма други. Тя да тази страна. Отзад има само едно, което е за включване и за... Където си ефект? Нямаш ли ефект така? Може да са от другата страна. Тук е фул копчета от другата страна. Колко песни бяха сумите време, разбира много диск. Кажи му бати, какво ще напазна. Много си начин комплет. Още не съм те снимал нито веднъж, ако искаш да знаеш. Снимал да измъструбеш. Дай веднъж ще снимам да не разправят после, че не съм те снимал. Ама Габи дълго много ще се записва звука, бе. Снимай, бе. Една ги да не вижте. Изпяха ли дай, Мадален. Снимай си шкембето, бедо. Снимай си тока и го тока. Бъде ти ги омогли, Стойче, Янче, значи за мен. Нашето време приличи от край време. Дони му учил. Не на Дони му учил, само на Дони. Само на брат. Дони му учил и брат. Едите на Дони му приличи, живе. Там е... Чипенделс. Чипенделс. Чипендел, дай ще танцуваме. Чипенделс. Порно. Ала. Рашко, че ли си потягаш ти да прави? Както се казва с помощ,